След като прие строя, заместник-началникът на отбраната генерал-лейтенант Димитър Илиев напомни на мобилната група, че представят България и ги увери, че командирите им са ги подготвили на ниво. В тази връзка нямам никакви съмнения, че вие професионално сте подготвени от вашите командири и началници и ще бъдете на ниво в осигуряване щаба на небойната мисия. Сигурен съм, че наред с професионалните качества ще демонстрирате характерната за българските войници дисциплина, ред, отговорност. Заместник-министърът на отбраната Пламен Йорданов посъветва личният състав на формированието да усъвършенстват английския си език и да минават през курсове за специални умения. Знам, че подготовката, която сте провели през миналите няколко месеца, е на ниво. Решили сте си всички задачи. Не сте оставили нищо на случайността. И както всеки път и сега, съм повече от уверен, че ще се върнете с горно вдигнати глави и ще изпълните това, което се очаква от вас. 11-те военнослужещи са назначени на специфични позиции в щаба на НАТО в Багдад. Като примерно инженери, които поддържат сателитните комуникации, специалисти по видеоконферентни системи, специалисти, които осигуряват самите услуги през сървърите, които ни предоставя НАТО. И от цялата тази група ще осигурим щаба на НАТО на мисията НАТО Мишън Ирак. Командирът на съвместното командване на силите, генерал-майор Любчо Тодоров, връчи сертификат за боеготовност на ръководителя на мобилната група.